Здравейте на всички! Днес сме изключително развълнувани да ви представим съвсем новия дигитален каталог на магазин Биоа. България. Моля, разгледайте внимателно тези невероятни оферти и вижте дали някой от тези страхотни продукти на такива ниски цени ще ви помогнат да спестите пари тази седмица. Не забравяйте да се абонирате за канала, да харесате това видео и да го споделите. Благодарим ви за подкрепата. Благодарим ви много за абонамента за канала и за палеца нагоре. Искрено се надяваме, че сте намерили точно това, което търсехте, на най-добрата цена в този каталог. Ако не, следете канала ни, защото в следващия каталог може да има точно това, от което се нуждаете. Благодарим ви и до нови срещи!